винаги се води спор на колко хиляди километра да трябва да се сменя маслото. И искам да ви покажа аз на колко съм го сменил. Това е Toyota Matrix. Двигател 2.4 от Camry. Същия двигател се слага и на RAV4, старите модели. Смених на 167 000 км. В момента колата е 173-133. 6133 км. Зимно каране. Ето какво излиза отвътре, какво изкарах. Искам да го покажа това, за да може всеки колега да си направи сметка, който сменя маслото на 10, на 15, на 20, някой на повече хиляди километра, понеже така им препоръчвали. Това е оригиналният филтър, който е 65 на 65 мм. Какво може да задържи той на този голем мотор за 15-20 хиляди километра, нямам идея изобщо. Но всеки да си направи сметката, всеки си знае.